Хората отлагат. Човек живее с мисълта, че има време, докато един ден не усети, че е залъгал точно това – времето. Хората не отлагат самата спестовна програма. Хората отлагат, защото в тях има нещо по-дълбоко. Страх от бъдещето. Страх да не сбъркат. Страх да не се окажат неподготвени. Страх да не срещнат истината, че времето минава. Усещане, че сега не ми е удобно. Болката от несигурността за спокойното бъдеще утре. Хората знаят, че имат нужда от сигурност, но ги боли да вземат решението днес. Не отлагай своето спокойствие. Пиши ми налично и ще ти покажа как ще направим най-подходящия спестовен план с инвестиционните продукти на Виена Мишо.